По инициатива на Българската стопанска камера и по покана на министър-председателя се проведе среща във връзка с текущото състояние на процеса по имплементиране на наредба Н18, свързана с регистриране и отчитане на продажбите. Имахме много плодотворен диалог с представителите на Българската стопанска камера. Начертахме един комуникационен модел, по какъв начин ще продължи работата по окончателното имплементиране на наредбата в различните фази, тъй като знаете, че на 19 февруари анонсирах, че сроковете за прилагане на наредбата ще бъдат променени за част от търговците, тези, които използват системи за управление на продажбите, и срокът там ще се измести за 30 септември. Това са 7 месеца, през които съвместно с представителите на бизнеса ще търсим оптимални решения за тези гранични процеси, гранични състояния, които срещат бизнеса проблеми за имплементиране и прилагане на наредбата. По-просто казано, има процеси, които са доста по-сложни и поставени от страна на бизнеса като нерешими. В диалога в следващите дни ще чистим от разбирането на приходната администрация и на бизнеса тези процеси, които трудно могат да намерят решение в наредбата в този вид. И ще продължим да настояваме обаче, за да бъдем разбрани коректно, че отчитането, реалното отчитане на всички обороти в икономиката трябва да намери место и партньорството между държавата и бизнеса по отношение на изсветляването на процесите и на стопанския оборот не трябва да остава на заден план. Всички коментираме сивата икономика, конкурентоспособността, ролята на социалната държава в икономиката. Това минава през изпълнение на обществения договор, свързано с плащането на данъците. Знаем, че за съжаление голяма част от оборотите по една или друга причина, независимо, че имаме ниска данъчна тежест, се крият. Това е и философията на изменението от лятото на миналата година на наредбата Н18. Натрупа се едно напрежение между приходната администрация и бизнеса, свързано с сроковете по имплементацията. Мисля, че на това решение се намира и е относително лесно с отлагането, пак казвам, с повече от 7 месеца на по-сложната част от имплементацията на наредбата. Сигурен съм, че в следващите седмици ще намерим отговори на всички въпроси, които стоят и притесняват бизнеса. Със сигурност бизнесът трябва да приеме тезата, че е коректен и ще бъде коректен и ще прилага новата логика на наредбата. Със сигурност не трябва да се остава с впечатлението, че наредбата ще се върне назад до там, докъдето беше изменена през лятото на миналата година, т.е. новите правила ще трябва да се прилагат, тъй като, за съжаление, констатациите на приходната администрация са, че има огромен опит, независимо от ниската данъчна тежест, за злоупотреба с обороти. Веднага ви давам един пример. Целогодишно действаща курортна дестинация Велинград, средния осигурителен доход на 4-5 звездните хотели е около 500 лева. Нали, не смятате, че при минимална работна заплата от 560 лева е адекватно да смятаме, че 4-5 звездни хотели ще отчитат под минималната заплата среден осигурителен доход, особено когато знаем, че възнаграждението на един готвач отдавна надминава 2-3 пъти средната работна заплата за страната. Благодаря на господин Радев за добрия тон и диалога. Според неговата констатация той започва днес. Аз ще кажа, че продължава и днес и ще продължи в следващите седмици. Но това, което искам да уверя стопанските субекти, така да ги наречем, данъкоплатците, че новата логика, заложена в наредбата, няма да бъде преразгледана и те трябва да продължат съвместно с нас в усилията да приведат начина, по който правят бизнес, с съвременните модерни изисквания и най-вече да си плащат данъци. Аз мога да потвърдя, че беше изключително честна размяната на позиции. Българската стопанска камера категорично винаги е заставала на позицията за борба с сивата икономика и в тази гледна точка смятаме, че усилието и целта на наредба 18 е нещо, което трябва да бъде приветствано. Нашите членове по правило работят в бялата, в светлата икономика
и генерирането на доход в стопански субекти, които са в сивата икономика, прави неконкурентоспособни нашите членове. Това, което е особено удовлетворително от днешната среща, че голяма част от притесненията на около 60 браншови организации, членуващи в камерата, бяха чути и си казахме си при премиера, че тези 7 месеца до влизането в сила на наредбата не трябва да минат ето така, да стекат като вода в пясъка, а да направим необходимото и двете страни. Наредба 18 да бъде една модерна норма, регламентираща фискалните процеси да бъдат коректно отразявани и да накупаците да дължат кесаровото кесаро. В това няма нищо укоримо. В крайна сметка всички ние правим бизнес в България, заради това, защото е такава средата, прогнозируема, желание ни искаме тук да правим бизнеса си. Основната тревога, която изразяваха членовете на Българска стопанска камера, по някои конкретни регламенти в наредбата, получихме категорично и ясно съгласие да бъдат огледани прецизно едно по едно. Там, където може да намерим по-добро решение, имаме увереността, че в диалог ще бъде постигнато. Това, с което и ние се съгласихме, че безкрайност в старта на тази наредба не може да има. Така че и за себе си, и за моите колеги, добре свършената работа след днешната среща ще бъде наистина тези 7 месеца до окончателното влизане на наредбата, да бъдат да се вложи в и от двете страни старание да направим наредбата разбираема, приложима и наистина да кажем, че България е едно добро място за правене на бизнес. Благодаря ви. Казахте, че имате конкретни неща, с които все още не сте съгласни как да се поработят. Бихте ли забоили тези въпроси? Влиза ли съмнението, че НАП може да ползва чувствителна информация на бизнеса, така както стопанската камера казва на тази конференция? И влиза ли така нареченият апдейт на софтуера, с който IT специалистите не могат да се справят, а който е заложен в наредбата, че трябва да се извършва, че трябва бизнес, че трябва да информира НАП, когато има апдейт на софтуера за управление на продажбите? Просто ли това за конференция? Значи, колкото до свободата да бъде създаден софтуер, нито стопанската камера, нито изпълнителната власт могат да пречат на творчеството. Това, което е ясно, е, че Националната агенция по приходите има един вече относително ясен и стандартизиран, нека да го нарека, еталон за софтуера. Всички софтуеристи в България са свободни да направят нещо, което да отговаря на тези изисквания. А тук ще си позволя да цитирам финансовия министър. Той каза, и на мен ми хареса това изречение, че ако успеят да го направят до 30 септември, добре дошло, ако не след 1 октомври, пазара ще ги изхвърли. Колкото до чувствителността на информацията, първо искам да ви кажа, че Националната агенция по приходите и без наредба 18 има достатъчно сериозни механизми, с които може да стигне до чувствителна информация. Тук става въпрос за защита на данните, още повече, че регламента за GDPR вече работи в България от май месец. И основателният страх, че не НАП ще злоупотреби с тези данни. А че ако не е защитена тяхната система, това може да го направи всеки. И служител, или дори гост, или външен хакер. Граничните, пак цитирам господин Горанов, положения са свързани основно с онези световни софтуери, които работят на територията, примерно на целия континент и в целия свят, които не трябва да изпадат в комична ситуация да искат да бъдат одобрявани в Националната агенция по приходите. И на мен ми хареса изключително така конструктивния подход, че най-вероятно трябва да се търси някакво глобално и генерално решение за подобен род
софтуери. Защото ще излезе, че едва ли не България ще забрани продукти на Microsoft. Нали? Това е смешно и нелепо. Така че ценното от днешната среща е думата диалог. И аз смятам, че и двете страни се убедихме, че желанието ли да направим по-добра нормата в наредба 18. Само да допълня това, което господин Радев каза. Не бива обаче тези 7 месеца да бъдат пропиляни в очакване, че има нови 7 месеца. Има някои теми, които вероятно могат да бъдат изменени и трябва да бъдат изменени в наредбата, така че тя да стане по-работеща. Но препоръчвам на всички IT специалисти и разработчици, ако искат да останат на пазара на предлагане на такъв тип софтуер, да използват това време за писане, а не за опозиция на процеса. Логиката на новия, на новата наредба, така както го каза господин Радев, е да ограничи сивата икономика. И това няма да престане да бъде основен приоритет на правителството, вероятно и на работодателските организации. В този смисъл, тези 7 месеца няма да бъдат умуване върху наредбата, а ще бъдат трасиране на пъти за нейното прилагане. Затова всички, които искат да останат на пазара на разработка на такъв тип софтуер, който да управлява продажби в отделните браншове, нека да вложат повече усилия, защото нови 7 месеца няма да има. Нормата, за това е норма, за да е задължителна за прилагане. Тя не е ултиматум, тя е регулиране на обществени отношения. А вашето възприятие за нормите си е ваше лично изживяване. Срокът за фирмите, които не са регистрирани по ДДС, е 30 юни. Тези, които не използват системи за управление на продажби, а използват обикновени касови апарати, могат или да апдейтват фърмуера, т.е. софтуера, с който работи фискалното устройство, или да придобият нов такъв, ако този, който ползват, не може да бъде адаптиран към новите изисквания на наредбата. Това не е цената, която не може да бъде платена, тъй като едно обикновено фискално устройство, един обикновен касов апарат, далеч не може да е фактор за фалит на определен бизнес. И искам да ви кажа нещо все пак, че голяма част от лицензираните вече софтуери от НАП са произведени от български софтуеристи. Така че никой не затваря софтуерните компании.